Френското издание журнал «Дьо Диманш» подчертава, че един от важните акценти по време на европейското турне на Макрон ще остане желязната му прегръдка с Полша. Сатиричният вестник коментира, че френският президент яростно е разкритикувал поведението на Полша, като го е нарекал нова грешка, извършена от тази страна, която се маргинализира от Европа. От първите страници на Франс Суар пък излизат с заглавие «Макрон засили натиска срещу Полша в края на визитата си в Източна Европа». Изданието пише още, че българският министър-председател Бойко Борисов, чиято страна ще поеме ротационното председателство на Европейския съюз през януари, е предупредил, че Варшава и Будапеща не трябва да бъдат принуждавани на сила да преодолеят колебанието си. Един от водещите всекидневници Фигаро обобщава резултатите от президентското турне в Европа със следното заглавие – Макрон се завръща от Източна Европа с надежда за споразумение. Изданието пише още, че френският държавен глава е съобщил за сближаване с българския си колега относно преразглеждането на директивата, с която Франция иска да съкрати на една година командировките в чужбина и да засили проверките срещу измамите.